Аз съм Екатерина Стратиева, трикратен европейски рали шампион. На пътя ценя спокойствието и сигурността. Когато се състезавам, живея на ръба. Изцеждам всяка конска сила в битката ми с стотните от секундата. За сигурността ми на пътя и за екстремната подготовка преди състезание избирам една и съща дестинация – Bosch Car Service.